Здравей, Наско. Здравейте. Искам да те попитам като за начало, как премина за теб 2010 година? От покер естество успешно ли беше за теб? Ами, 2010-та беше сравнително успешна. Направих една финална маса на европейския покер тур Сан Ремо. Една имам на Унибет в Валенция, няколко на по-малки турнири. 2009-та беше по-добра, 2010-та съм доволен. Какви сте плановете за тази година, освен турнирите на Unibet Open, разбира се? Еми, първо ще отида да играя европейският покер тур Сан Ремо. Може би още 2-3 такива турнира, не съм решил още кои. Плюс Unibet. Нямам някакъв календар такъв строг. Вегас? Еми, имам го на идея, но по-скоро не отколко. Да, зависи от това как се представям до тогава. Любима покер дестинация за теб в Европа? Ми Монте Карло, ама те го махнаха. Така че ще го мисля. В момента играеш ли онлайн и какво? Ми играя турнири, но доста рядко. Аз предпочитам да играя на живо и не ми остава време много да игра. Някакви големи разлики в играта сега и преди 5 години? Еми, огромна. Разликата е огромна. Едно време имаше хора, които просто играха да се забавляват и можеше да си ги биеш лесно. Сега горе-долу 90% от играчите си професионалисти и полупрофесионалисти. Много по-трудно, колкото беше тогава. Ми, по принцип, когато играеш добри играчи българини, горе-долу си познаваме играта и се опитваме да се надиграваме. Не мога да кажа, че ме е страх от някой, но да, примерно Петър Стоичков ме затруднява много. Не знам, повечето от вас може би не го познават. Ти, Марио, също играе покер. Ти ли го зариби за играта? Играете ли хедзъп и кой е по-добър? Ами да. Аз го зарибих. Нали? Аз започнах малко преди него. Той също започна да играе. Той също играе много добре. Кой е по-добър, не знам. Това не мога да отговоря. Гриндър с основен партньор на Unibet за България. Пожелай нещо на потребителите на сайта. Еми, пожелавам им много късмет и много да печелят. Благодаря ти и успех. И аз благодаря.